Ето я. Говори му. Тя не говори. Това е пожелание за сами бе, мъртвец. Усилие, тя не се чува. И тя не говори, ай говори си си се чао. Сами. Сами, това ни е първата чаша, да знаеш. Моето момча ще пожелава от Леля ти дари. Бъди здрав, ученолюбив, нека нея. Пожелавам ти всички звездички да цветат на небето, да ти светят в очичките постоянно. И ти пожелавам всички неща, за които са мечтали баще, ако можеш да ги стигнеш, но най-вече да сбъднеш своите мечти, моето момче. И ние с Кот можем, ще сме за тебе. Сбъдвай своите мечти, не на ваши. Само е, своите. Те са комбинация. Не. Може да са и двете, брат. Аре, това не бе предаване. Дайте на другите хора. Какво пайпа? А. Какво става? Ей, го сами. Боби. Сами само.